Официално откриване на Световната купа по скокове на батут. Церемония по откриването. Да, с ръководителя на Световната федерация, най-вляво, ваше ляво е президента на Българската федерация Стоян Димитров, до него е шефа на Световната федерация, кмета Иван Портник, Деси Панева, представител на Министерство на спорта и директор на дирекция спорт Стоян Димитров, само за информация ви ги представям. Това са официалните, това е шефа на техническия комитет на Световната централа по батут. Церемонията ще бъде кратка, точна и ясна. Да. Няма много хора в залата. По принцип, допреди малко беше доста по-ангажирана и по-пълна, но състезателите използват паузата за кратка почивка, защото продължават останалите битки. Сега ще чуем и химна на Република България. От 44 състезатели от 33 държави тази световна купа носи точки за олимпийските квалификации. Целият германски отбор виждам, че е останал тук. Тук са официалните лица зад нас. Ето ви горе. Тук вляво директора на Двореца на културата и спорта и целият секретарят на тази световна купа. Имаме добра новина след малко към нея. Зрители, имаме полуфиналистка. Кристина Пенева се класира на полуфинала от повече от 70 състезателки. Доби право да е сред 24-те най-добри, което и дава шанс утре да играе на полуфиналите. Така че това е прецедент в историята на българския женски батут. Нека да чуем какво ще каже кмета на града на церемонията по официалното откриване. Ето я, Кристина. След малко ще я чуем. Това, което видяхте преди малко, беше Кристина Пенева. Тя просто остана изненадана, защото не очакваше, че ще се видим в този вариант. Това е полуфиналистката ни. Нека да уважим церемонията. Ще кажа само, че другите ни състезатели, Мариан Михалев, Максим Ангелов и Мартин Димитров, не успяха да се преборят за продължаване напред. Кристина Пенева отива на полуфинал, а Мариан Димитров и Максим Ангелов ще играят в дисциплината синхрон. За съжаление, допуснаха грешки при изпълненията си, но безпрецедентният успех на Кристина я прави наистина герой на тази световна купа. I'm happy that Varna is once again a hosting city of a competition of such rank. And as well, I'm happy and confident in the skills and abilities of the local organizing committee that they will deliver an amazing organization. And as well, I'm sure that you take home great memories from the sea capital of Bulgaria. На добра час и успех на всичко. Да, wish you good luck. This is the competition. Сега даваме думата на господин Кристоф Вонгер. Това е Кристоф Ламбер от Франция. Той е председател на Техническия комитет на Световната федерация по гимнастика, която включва и батута, естествено. Французин, който ще има удоволствието официално да открие Световната купа във Варна. Your volunteers
of the organizing committee, ladies and gentlemen, representative of the institutions. On behalf of the International Gymnastics Federation, I would like to say our honor and pleasure to return to Varna, Bulgaria, to the land of gymnastics, where we are always very welcome. Залът те подредена перфектно. Четири батута, тези два тук пред вас са за жените, малко по-далечен план мъжките. Битките са изключително сериозни, най-добрите са тук, защото предстои Олимпиада до година, тук се трупат точки за олимпийски квалификации. Така че нещата са много сериозни. Уважаеми спортисти, официални лица, Стоян, доброволци на организационния комитет, дами и господа, представители на всички институции, от името на Международната федерация по гимнастика бих искал да изкажа нашето чест и удоволствие да се върнем във Варна, земя на гимнастици, където всички сме добре дошли с оглед на бъдеца важни в България и Българска федерация с оглед на бъдеца основен партньор на Международната федерация по гимнастика за организирането на състезание под координацията на нашия колега в Академическия комитет Ариела Стойчева. Това състезание е етапна квалификация за Олимпийските игри в Париж през 2024 година. Българката Мариела Стойчева е в техническия комитет, също много висока позиция. Не знам дали мога да ви я покажа. Мариелка, ето я там, горе. Правата. Това е нашият представител в техническия комитет. Да. Преот. Както казах, това са състезание третия етап на квалификация за Олимпийска игра в Париж през 2024 година. И още веднъж пожелавам на всички състезатели отлично първенство. And I now declare his Varna World Cup officially open. И сега официално. Официално беше обявена световна купа за открит. Ами това е официоза на тази световна купа. Thank you, Mr. Christoph Lamour. Welcome and good work to all gymnasts. Добре дошли и успех на всички състезатели. С това откриването приключи.